Слава Богу, толкова много е писано и казвано, и той беше публична личност. Така че надали се налагат някакви обяснения, кое той, и слава Богу. Но тази изложба искахме да събереме някои от по-големите, сериозните картини, голямоформатни. Искахме ни историческите теми. За съжаление, едната картина не можахме да я вземем от Търново по технически причини. Но така или иначе смятаме, че паметта за този човек се състои в това, което той е правил. Даже не толкова... Не е нужно да го познаваш, нали? Гледайки картините, все пак добиваш представа за един грандиозен мащаб. И събрахме тези картини от галерии общински в страната, което не беше лесно, но така или иначе го направихме и се радвам, че стана. Като по-скоро камерни неща, тук едно-две има, които са, дето се вика, за самата експозиция необходими, но той с една от големите картини, които виждате, пак ще да бъде достатъчно разпознаваем и значим. Значи аз лично го познавам от дете, моите колеги, които сме му и негови, ако щете съмишленици, приятели, ученици, една част от нас, го познаваме от толкова много години и в различните периоди на нашето познанство той ни е изглеждал по различен начин. Ние започнахме да учиме при него 75-та. Той тогава влезе директно като професор. Бил е на 46, а нас ни се струваше някакъв старец, нали, който с някаква биография, някакво изключителен респект сме имали, естествено. Значи толкова е изключителен, че наистина няма как да се вмести в няколко думи. Много взискателен, ама защото беше и само взискателен. Ние до ден днешен сега редиме изложбата и викаме, леле, ако гледа от някъде да не ни се скара тук, дано да му харесва това, което сме направили. Защото той имаше изключително високи, нали, изисквания. Ами да ви кажа, аз съм от семейство на художници и то некои да е. И въпреки това за мен, учителят, главно, както искате го разбирайте, е Светлин. Толкова дълъг път сме изминали заедно, ама не толкова даже като преподаване, буквално, защото той е било 6 години. Но в целия ни живот нататък ние сме били свързани, сме се учили от неговите реакции, от начина му, по който той прави нещата. Ако ще ти неговите позиции по всички важни въпроси. Тоест той си беше учебник, за който има очи, който има доброто желание нещо да вземе от него. Иначе той беше така ироничен, много самокритичен, с самоирония се отнасяше така и към себе си. Абсолютен работохолик, ма такъв медицински случай на работохолизъм. И ние, като бяхме студенти, викаме какво иска този човек от нас, защото не разбираме как е възможно изобщо какво се случва. Той към нас имаше изисквания, такива каквито към себе си, ама ние бяхме някакви, дето не знаеме изобщо за какво става дума. Говорили сме много, много ни е водил по изложби, много ни е помагал като... И в материален смисъл, значи купуваше ни бои, платна, нали, неща, които няма как да бъдат забравени. Нали, той създаваше полярни чувства в хората. Според мен и големите хора понякога правят и големи грешки, предизвикват много различни реакции. За мен е толкова изключителен и надали би могло да се повтори такова нещо като него. Кое е най-ценното, което вие лично научихте от него? Всичко. Даже когато съм се съпротивлявала на някакви неща, то ти остава в съзнанието, защото ти имаш голямо уважение към този човек.
И даже да не си съгласен, започваш да мислиш, защо така се имате противоречия. Ядосвала съм му се, па той на мене сигурно 100 пъти. Плакала съм по някакви конференции в академията. Всичко това те учи. Преодоляването. Преодоляването на себе си. Той не допускаше да кажеш не мога, нямам време, нещо друго. Той беше обсебен от тази работа. Съответно и на нас ни успя някак си да ни внуши отрано да имаме приоритети и те да не са нищо извън изкуството. А вече в чисто, как да кажа, учебен план, аз мога да кажа, че всичко съм научила от него.